Здравейте, аз съм Ивелина от Меню и ще ви покажа една много интересна рецепта за пълнени тиквички. Ще я напълним с рибатон. За целта ще имаме нужда от няколко млади тиквички. Масло, рибатон, лук нарязан на ситно, брашно, мляко, с което ще сгъстим сместа, нарязани на ситно моркови, селари или целина, както и настърган кашкавал и маги вълшебен вкус тесен зеленчук. Първо, за плънката леко ще задуша морковите, целината и лукът в 1-2 супени лъжици масло. Слагаме ги в сгорещената мазнина. Заедно с лука. И ще ги задуша с лъжица две вода. Докато се задушават зеленчуците, ще ви покажа как да оформите тиквичките за пълнение. Ето я, една малка тиквичка. Ще оставя дръжката, защото е много красива. Ще отрежа само връхчето. След това ще срежа по дължина на две половини. Ето по този начин. Ще отстраня семките. А вътрешността също ще използвам и ще нарежа на ситно. Ще я добавя към задушаващите се зеленчуци. Сега е момента да добавя и една супена лъжица от маги вълшебен вкус, 10 зеленчука. Солта от подправката вълшебен вкус ще извлече водата на тиквичките и другите зеленчуци. Почти цялата вода от зеленчуковата смес се е изпарила и сега е момента да добавя 1-2 супени лъжици брашно. Разбърквам брашното с зеленчуците и добавям 400 мл прясно мляко. Разбърквам 1-2 на умерен огън, докато се сгъсти. Получи се нещо като бешамел с зеленчуци. Сега е момента да добавя отцеденото месо на една консерва рибатон и това, от което има нужда нашата смес още, е само малко ситно нарязан копър и лимонов сок. И към всички вкусове само липсва малко свежест от лимон. Преди да напълня тиквичките, ще сложа половината от настъргания кашкавал вътре. И с останалия кашкавал ще ги поръся. Сега остана само да ги напълня. Този сос е чудесен и за спагети. Запечете за 15 минути в предварително загрята фурна на 190 градуса Целзий. След това поръсете с кашкавал и запечете за още 5 минути. Добър апетит!